Отговарям на въпрос: какво означава Аркобо? Аркобо е името, с което наричаме тази дейност с свещите от пчелен восък. Аркобо се състои от 3 срички. Ето така. Първата сричка, която е Ар, идва от думата дар. Втората сричка, която е Ко, идва от думата космичната. И третата сричка, която е Бо, идва от думата обич. И за да е затворено, тук правим едно завъртане и тогава цялото се превръща в Бо. И всъщност Аркобо идва от дар, от космичната обич. Това означава. Защо означава това? Защото свещите са дар от Слънцето. Някога Слънцето е започнало да изпраща лъчите си, цветята са ги поемали и от тях са правили най-различни неща, полезни за нас, полезни за пчелите. И пчелите, взимайки от цветята техния нектар, хранейки се с него, градейки пчелни пити в кошерите, оттам пък ние, хората и тези от нас, които са пчелари, взимат пчелния восък, една част го ползват отново, друга част е излишък и ние, свещарите, тогава идваме и ползваме тази свещ. И всъщност, всяка една свещ е дар от тази космична обич, от Слънцето, което изпраща животворните си лъчи на Земята. И така, всяка свещ е едно малко слънце. Оттам идва името Аркобо.